Махнете ги бъде специално тук да не скипим. Абе, снимам ти клипа, бе, вади го клип. Отвора на уни очите, къде се правят много Вари. Дай сега, дъпни малко на само. Чакай, дръжки е по водата, аз така. Чай да не видиш. Опа, ти дощ. То се оплаши, веднага се оплаши. Струваш цял ден чакаме. Тъмън викам последно хвърляме. Това ми беше последното хвърляме. Чакай, дръж така. Трябва да го насочиш с главата да влезе в това. Иначе го няма влезе. Ай. Сигурно съм го зашил бая здраво, щом не е изправил куката. Чакай, така. Аре, Ариша, аре. Айде. Пусни малко да фени, бе. Не бе, пусни. Yes. Браво, ти го сил.